София е, може би, е, така съм работил по Европа, най-богато в театрално отношение място европейско. Страшно много стилове театър, много добри подходящи зали, може и концерти, изложби, всичко. Просто базата е невероятна. И ще означава самочувствие за хората, защото сме столица на Европа, ще бъдем за малко, поне в културно отношение. И много ще бъде интересно да видим каквото се покани да дойде. Така европейската столица на културата, притегателен център, да идват да гастролират от всякъде.